Това е готин LED прожектор, който може да си сложите на лаптопа и проектира отгоре на тавана различни планети. Така че хайде да видим за 2 евро 4 лева дали работи. Почивам в банята на по-тъмно. Първо казва, че в коридора става така, че сега както казва луната. Много е яко. Имаме други планети, така че хайде да сложим и тях. Престани да ме изучаваш видеото, не си ти главния герой. Давай. Не мога, давай! Не знам какво слагам. Меркурий, Венера, ма изглежда много яко. И последно ми слагам някакъв кит. Ами... Този продукт е топ, така че за 2 евро със сигурност ви го препоръчвам. Както казах, този прожектор отива в топа.